Здравейте хора! Сега ще ви покажа как се играе Майнкрафт и как да оцелеш първата вечер. Така, тук са ви всички езици. От дигитайски до американски. Шугана се, ако искате може на английски, ако искате на български. Ето English, само че за мен малко ще ни забие, предполагам. Това като лям не е английски. И за това най-добре си го сложете на български. И с моето половин час чакане, така, това ви е менюто. Тук е изход от играта, за да излезете. Това май ви е за текстур пака. Това още не съм го проучил. Тук да си попълвате с приятели, може да играете и така. Забравих да ви кажа, че тук може да си добавите сървър. Тук само с IP на сервера, тук съм написана Shadow, но той вече не работи, така че обновяване, да ви се обнови връзката. Тук, например, тук имате един сервер, цъкате на него и се присъединявате. Тук изтривате сервера, а тук го редактирате. Например, си го записвате по друг начин. А вече го гледаме, настройките. Полява виждане, мисля, че нормално е добре. Даже нормално е перфектно. Персонализиране на скина, всичко включено. Музика и звуци. Моите не са чак такива, на вашите ще са ето така. Но на мен да ви кажа въобще, на всичко ще ви е на стол, но на мен въобще не ми се иска да слушам джукбоксове и музики. Това най-лошото. Така, блокове, оставете на 52. Тук на 50. И тук на 52 така. Вие явно виждате малка част от апартамента. Тук някъде. Някъде до тук. Ама няма нищо. Така. Това са ви видео настройките. Не, това са музика и звуци. Сори. Така, графика. Примерно да слабите компютри трябва да ви е бързо. Но моят е така. Хубаво. Гладко осветление. На мен има максимално, на ниските компютри трябва да е или минимално, или изключено. Това, ако снимате 3D очила и май мониторът ви може да снима на 3D, си го включвате, но аз не желая такива работи. Големина на менюто, аз съм го направил автоматично, как ми излезе. Облаци красиви, може и изключени за слабите компютъри, или изключено, или бързо. Аз така си мисля. Цял екран аз съм го включил. То може и изключено, ама ще е малко грозно. Нива на пилотиране. Това трябва да ви е на 4. Използване на... Ето тук трябва да ви е на вас. Хайде де. Използване в... Това е изключено. Максимално близо. 8 чънка, вярвам, че ще е добре. Максимален брой на кадри. В принцип, това май ви е направено на 120, ама аз на 130. Когато се не прихода. Малко е гадно, но ще свикнете. Ярко, стили ярко или потискащо, но аз съм го сложил на ярко. Частици, слабите компютри трябва да са ви намалени. Или минимални там. Висока ви е компютъра. Използване на активна синхронизация. Аз съм го включил, мисля, че на вас трябва да ви е включено. Променливи текстури. Включено.
На слабите май трябва да е изключено. Anti-Shadows. Това май трябва да е изключено, ама по-добре го включете. Език. Показах ви го. Ресурсни пакети си ги свалят. Супер секрет settings. Да го видим пък колко е секретно. Това е толкова секретно, че не може да се влезе. О, то верно, че ви разваляше излъчването. Това е много гадно. По-добре си го оставете как си това. Twitch излъчването не е на разположение. Сигурно преди можете да излъчвате Minecraft през Twitch. Вие трябва да преместите вашата Minecraft регистрация към магион. Така, това е както искате. Така, контроли. Монотон 1. Така. Вие да видите да фърлите предмет. Слащате една на команди. Зато отваря на чат. Списък с играчите етап. Бягане, L control. Два пъти натискате контрола. Не. Бягане два пъти W. Вървене напред вие W. Промъкване Shift. С Shift. Сега не мога да ви го кажа, защото ми е много трудно. Скок. Space. Да виж как ви е удобно, разбира се. Ходене надясно D, ходене назад D. Сега това всеки го знае, който е играл всичките GTA, която ще игра да. Така. Почертайте играчи. Това си го оставете на. Така, правене на скрин, що нещо си. Приключване камера. Така, след това приключване на цял екран F11. Приключване на перспективата. F5 ми е на мен. Другото при излъчването ви ми е на F6. На вас както искате, може да си го пренаправите. Това е. И защо така стана? Ето така. Натисни разговор без звук. Това може би няма ви трябва и това за продължавам на стрим F7. Показване на стрим реклами. Това го оставете. Така. Къде стигнахме? Настройки на чата. Това нищо не съм пипал тук. За проследяване. Това трябваше да го гледате, но това са 30. Това може би. Не знам, това май няма трябва. И така. Тук бъл така. И сега ви покажем това. Тук си създавате нов свят. Създайте, например, аз ще го кръстя Shadow. Shadow Sex Fan, защото истина съм голям фен. Тук оцеляване екстремен не ви го препоръчвам. Имате само един път право да играете. Ако ви убият, не може повече да влизате. Почти тук го пише неограничени ресурси, свободно летене и унищожаване на блокове моментално. Може да си правите всякакви работи. Така. Още настройки за света, например, генериране на структури, да, тип разбиране, супер посови е за креатива, големи биоми, това е за малко по-силен компютър, разтегляне, просто въвление изисква мощен компютър. И персонализиране, така, това си го правите всичко.